Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 16 юни вторник. В началото на емисията вижте и по-важното от Петрич и Сандански. Накратко, останете с нас. Има избрана фирма изпълнител за реконструкция на двете кръгови кръстовища на улица Роквелер в Петрич. Започнаха заседанията на постоянните комисии към Общинския съвет в Сандански. Още от следващата седмица Държавно горско стопанство Петрич има готовност да издава позволителни за добив на дърва от местното население, обяви директорът Симеон Ефремов. Съюзът на българските спасители за първи път организира обучение на спасители-доброволци на територията на община Сандански. Потребители и персонал в два дневни центъра в община Петрич са изследвани за COVID-19. Община Сандански обяви поръчка за енергийна ефективност на кметските сгради в селата Катунци и Плоски. На етап сключване на договор с избраната фирма изпълнител Пиринстрой Инженеринг ЕАД е община Петрич по проекта за реконструкция на двете кръгови кръстовища на улица Роквелер в града. Предвидено е по проекта да се разширят платната за движение. По време на дейностите за неговото изпълнение ще бъде въведена временна организация за движение. Ще бъде изместена също така в отделни шахти и извън обхвата на кръговите кръстовища и цялата подземна комуникация. Това обясни пред телевизия Запад главният инженер на общината Николай Попов. Изготвеният проект от община Петрич за реконструкция на двете четириклонни кръстовища в постоянни кръгови на улица Роквелер е съобразен с сериозният поток от автомобили, преминаващи през тях, като в час пик броят им варира между 250 и 300. Има избрана фирма изпълнител Пиринстрой Инженеринг ЕАД. Тя остава след произнасяне от Върховният административен съд по жалба на друг участник в поръчката на общината. Освен разширяване на платното за движение в самите кръгови кръстовища, е предвидена и подмяна на водопровода там, за да се елиминират възможни аварии в бъдеще и последващо разкопаване. По отношение на самите кръгови, искам да кажа, че техният външен диаметър е 29 метра, централният остров е с диаметър 13 метра. Общата широчина на плътното платно за движение е 9 метра, от които 8 метра са асфалтова настилка и 1 метър е тротуарна настилка. Като стойността на радиусите на бордюрните криви ще отговарят на съответните нормативни изисквания. Кръговите кръстовища ще бъдат изцяло разположени върху площа на съществуващите четириклонни кръстовища, като се отнемат част от тротуарните площи, ще се демонтират съществуващите светофарни уредби и ще бъдат преместени съществуващото улично осветление, като ще бъдат засегнати и част от шахтите на съответните експлоатационни дружества, които ще бъдат първо укрепени, а след това тяхните капаци ще бъдат за ревизия, ще бъдат изместени извън платното за движение. Бих искал също да вметна, че участъкът от по Никола Парапанов до улица Дунав също ще бъде реконструиран с цел уширяване на пътното платно. По самото извършено строително-монтажни работи искам първо да спомена, че ще бъде въведена временна организация за движение, която временна организация е съгласувана с КАТ и с областно пътно управление Благоевград. Друго, което е важно да спомена, че преди започване на самите строително-монтажни работи на кръговите кръстовища ще бъде подменен и изцяло водопровода по тях с цел да се предпазим от бъдещи аварии. Това, което ще кажа като допълнително, е, че ще бъде осигурена и достъпната среда на тях, като за това ще бъдат монтирани съответните тактилни настилки, ще бъдат скостени тротуарите в тези участъци, ще бъдат поставени съответния пешеходен парапет. По отношение на организация на движението и безопасността му ще бъде положена съответната хоризонтална маркировка и ще бъдат монтирани съответните стандартни и нестандартни пътни знаци. По проекта за реконструкция на кръговите кръстовища е заложено също да бъде разширено пътното платно преди кръговото кръстовище на улица Цар Борис III, точно над улица Дунав под Дипа, обясни още главният инженер на общината Николай Попов. Така по думите му ще се позволи нормално престрояване преди навлизане в кръговото и ще се скъси времето за изчакване при завой надясно по улица Роквелер. Издирани са всички дружества, които имат подземни комуникации в тези участъци, за да бъдат изведени шахтите под тротуарите. 75 календарни дни е срок, в който трябва да бъде изпълнена поръчката за реконструкцията на двете кръгови кръстовища в Петрич. Предстои подписването на договор. Стойността е 500 243 лева без ДДС, собствени средства на община Петрич.
Започнаха заседанията на постоянните комисии към Общински съвет Сандански във връзка с подготовката на предстоящото редовно заседание на местният парламент. А днес заседаваха членовете на постоянната комисия по обществен ред, транспорт и сигурност. Те обсъдиха предложението за новият правилник за организация на дейността и работата на Общинския съвет. Подробности в репортажа на Анита Георгиева. На заседание на Постоянната комисия по обществен ред, сигурност и транспорт към Общински съвет Сандански днес бяха разгледани предложенията от кмета Атанас Стоянов за приемане на плана за действие за общинските концесии, както и плана за защита на населението при бедствия и аварии. Разгледано бе и предложението на Временната комисия по съставяне на нов правилник за дейността на Общински съвет, който трябва да влезне за приемане на редовното заседание на местния парламент. Сред членовете на комисията дебати възникнаха около предложенията за подробни устройствени планове на граждани, където председателят Антон Цанев уточни, че някой от администрацията трябва да поеме отговорност и да внася разяснения относно тези ПУП-ове, защото в последствие отговорност носят общинските съветници. Това защото утре за тези ПУП-ове ще има много проблеми и ще прехвърлят всичко на общински съвет. Затова някой трябва да поеме отговорност. Който ще даде? И общински съветник да е, и общинска администрация да е. Разгледано бе и предложението на председателя на Общински съвет Николай Шаламандов за откриване на нова процедура за избор на управител на Общинското дружество Стройкомтранс, на което от две седмици временен управител е назначен дългогодишният служител Спаска Дамбова. Дебати възникнаха около предложението на администрацията за отдаване на концесия на градски универсален магазин. Значи то няма да се проведе, парите от общината, не така? Вие сега, за мен е. И ще направим нещо с тези за мен е. За града. За мен е най-добрият вариант е публично участие. Не искат да го купат, бе. А, публично участие, няма да се съгласат. Не, това е най-добрият вариант. Най-добрият. И това е най- за общината. Що годе е най-чистия вариант. Ами и там няма. Там би работа. Разбира се, че на всички работа. Съжалявам да се разведи, това е работа. Внесено до Общински съвет е и предложение от директорът на археологическия музей Антон Ковачев за обсъждане промяна на цената на билета за посещение в музея в град Мелник. Така, в рамките на 45 минути комисията разгледа предложенията на администрацията за следващото заседание. Контрабантен тютюн откриха петрички полицаи при извършена проверка в село Скрът. Униформените са претърсили жилище, което е било обитавано от 62-годишен мъж от селото. В хода на претърсването криминалистите са открили 0,723 кг ситно нарязан тютюн без задължителен бандеролен знак. Лицето е задържано с заповед до 24 часа. За случая е уведомена районната прокуратура в Петрич, уточняват от пресцентъра на областна дирекция на полицията. Още от следващата седмица Държавно горско стопанство Петрич има готовност да издава позволителни за добив на дърва от местното население във връзка с подготовката за отоплителния сезон, обяви директорът на стопанството инженер Симеон Ефремов. На работна среща с кметовете и кметските наместници в Петричко бяха уточнени всички подробности около този процес. Кметовете съответно изготвят списъците на желаещите хора да добиват сами дърва. Няма промяна в цената на позволителните. Инженер Симеон Ефремов изрично уточни, че предвидено достатъчно количество дървесина, за да бъдат задоволени нуждите на местното население в община Петрич. Подготовката за новият отоплителен сезон по отношение снабдяването на местното население с дърва беше поводът за работна среща на директора на Държавно горско стопанство Петрич с кметовете и кметските наместници, които изготвят списъците на желаещите хора. Инженер Симеон Ефремов увери, че има предвидено достатъчно количество дървесина, за да бъдат задоволени нуждите на населението. Над 2000 кубика плътна дървесина за поделение Петрич и над 1500 кубика плътна дървесина за поделение Първомай. Все още има от някои населени места, чакаме да пристигнат актуални и актуализирани списъци за тая година, но имаме готовност и вече на обединеното стопанство на територията на Петрич и Първомай има отдели комплектовани за местно население за снабдяване с дърва, пуснати позволителни за сеч, имаме допълнителни отдели, които чакаме всеки момент да бъдат одобрени. И те ще бъдат пуснати, така че имаме предостатъчно дърва, приготвени за населението, като имаме предвид предходната година, това, което е било реализирано,
е отчетено при нас. За момента имаме по-голямо количество дърва приготвени. 19,80 лв. Без ДДС ще струва за кубик дърва и тази година позволителното на всеки, който желае да ги добие сам, като става въпрос за широколистната бук и акация. По-ниски са цените при иголистната, бял и черен бор, както и при върбата и тополата. Тази година Държавно горско стопанство Петрич няма да продава дърва, защото липсват фирми кандидати, които да приемат поръчка само за добива, а продажбата да прави горското. Ние миналата година проведохме процедури за продажба за добив на корен и продажба от склад. Нито една фирма не се яви, макар че правихме срещи тук съвместни с фирмите, които работят на територията на горско стопанство Петрич. Никой не пожела да добива. Това е основният проблем. Да продаваме. Това е проблема. Няма фирма желаеща, която да извършва само дърводобива, да добива на склад дървесината и оттам да продава горското. Това е основният проблем. Без значение какви разценки даваме, плащаме ние горското за добив. Но, пак казвам, мисля, че няма да има нелоялна конкуренция по отношение на фирмите да изнудват местно население, понеже като се гледа тенденцията, пазарната цена, години 2-3 назад, цената, която е била за местно население, си една и съща. Директорът на Държавно горско стопанство Петрич помоли кметовете да актуализират списъците на желаящите хора да добиват дърва за огрев и списъците да бъдат входирани в стопанството. За улеснение на хората, след съгласуване с кметовете, горското ще предостави по места в селата и графика на лесничеите за дните, в които ще издават позволителни за дърводобив. Държавното горско стопанство Петрич има възможност още от следващата седмица да издава позволителни. Относно желанието на местните хора да добиват дърва от близки участъци край селата, инженер Симеон Ефремов обясни, че със всяка следваща година тези участъци обаче намаляват. Към 15 юни броят на потвърдените лица с коронавирус и инфекция на територията на общините в област Благоевград е 152 души. Това сочи справка на Регионална здравна инспекция след взети проби и направено изследване в Национална референтна лаборатория. Изследвани са потребители и персонал на два дневни центъра в Петричка община. Резултатите от пробите са отрицателни. Подробностите следват. От общо регистрираните пациенти 152 с COVID-19 в общините на област Благоевград под домашна карантина към 15 юни са 137 лица. 103 са излекувани от инфекцията. Хоспитализирани са 7 пациенти, няма поставени на интензивно лечение. Починали в областта са 8 души с коронавирус и инфекция. За периода 8-14 юни са диагностицирани 7 лица с COVID-19. Издадени са 12 предписания за домашна изолация на потвърдени с инфекцията и техните контактни, както и 2 предписания за смяна на адрес на карантина. За същия период, според справка на Регионална здравна инспекция Благоевград, на граничните пунктове на територията на областта няма издадени предписания за задължителна карантина и са приети и проверени 7058 декларации на влизащи в страната граждани. За периода са взети 70 проби за PCR изследване, като от тях 63 в заведения за социални услуги, 2 от които в община Петрич. Център за настаняване от семеен тип за деца и младежи с увреждания село Първомай, изследвани 22 лица, потребители и персонал и дом за деца, лишени от родителска грижа село Първомай, в който са изследвани 13 души, потребители и персонал. Всички проби са отрицателни. Съюзът на българските спасители организира за първи път обучение на спасители-доброволци на територията на община Сандански. Обучението е с модул «Търсене и спасяване при бедствия, земетресение и извънредно положение». То ще се проведе в сградата на бившето военно поделение в Сандански, където доброволците ще бъдат поставени в спасителна операция като участници. Подробности пред нашата камера сведе организаторът и председател на Съюза на българските спасители в Сандански Костадин Карамитов. Едно изключително полезно обучение ще се проведе тази събота в Сандански. Спасители-доброволци ще се обучават в реална среда да спасяват хора на организирано мероприятие от гражданската организация Съюз на българските спасители. Това е първото подобно обучение, което ще се проведе на територията на Югозападна България, в което доброволците ще бъдат обучени да дават първа помощ на пострадали при бедствия, земетресения и възникнали извънредни положения. Обучението е с модул търсене и спасяване и ще се проведе в бившото военно поделение в град Сандански, което от години не се използва.
Целта на обучението е колкото се може повече граждани да бъдат подготвени да реагират адекватно и спасят човешки живот при възникване на евентуални извънредни бедствия, посочи пред нас председателят на Съюза на българските спасители от Сандански Костадин Карамитов. Обучението се проведе на 20 този месец, това се пада в събота. То е организирано от нас, от Съюза на българските спасители, във връзка с модул търсене и спасяване, който е тясно специализиран при земетресения. Въпреки че нашата Югозападна България е изключително земетресна зона и напоследък така доста отчитане на леки земетресения в нашия район, до Пловдив, включително Турция и Гърция има, така че смятаме, че като за първо обучение в Сандански е хубаво да преминем всичките доброволци в този район, понеже организираме основно само единство за Благоевградска област. Поканени са доброволните формирования от Петрич, от Кресна, от Сандански, така че ще видим какво ще се случи на терена. Реално в полеви условия ще покажете на доброволците как трябва да спасяват хора. Това ще видят всъщност те на терен. Точно така. Идеята е те да се включат, да могат да окажат помощ на пострадалите, да евакуират, които са вътре. Ще има хора, които са затиснати, ще има хора с чуфания, с нараняване. Това всичко е една игра. Ще има чучело, които ще играят починали хора, така че цялата тази евакуация ще има алпинизъм, ще има разбиване на стени, резане на дървета, пробиване през врати, така че ще е доста динамично и интересно. Има ли такива доброволци, които са заявили вече желание при вас и колко са те на брой? Да, за момента са 20 човека. Ние имаме малко ограничения от към хора, понеже пандемията се още не е приключила. Гледаме да спазваме и дистанция, но при нас е това, че всеки един от нас е оборудован с пълна екипировка, носи защитни облекла, маски, очила, каска, така че няма как да има проблем в това нещо. На други места в България правени ли са такива подобни обучения от вас или в момента сте съсредоточени само в Югозападна България? Ние сме участвали в обучение, основно към пожарно-безопасна защита на населението, което основният им център е в Монтана, изключително специализиран, дори от доста държави хора да се обучават там. И сме преминали този модул търсене и спасяване, затова сме и специализирани в тази сфера. Тук в Сандански за първи път, надяваме се да продължи и да бъде насочено и към гражданите, да може да обучаваме тях как да реагират при дадени ситуации. На първото обучение в Сандански се очаква да присъстват началниците на службите пожарна безопасност и защита на населението на общините Петрич и Сандански. Съорганизатори на тази мащабна демонстрация, освен Костадин Карамитов, са и неговия брат Петър Карамитов, както и Владимир Филков, координатор на Съюза за Благоевград, и Христина Календерска, доброволец. Припомняме ви, че Съюза на българските спасители е основан през 2011 година в Сандански, като организацията постепенно излиза от града и към днешна дата има 18 нейни регионални организатори, работещи в 14 области на страната. Членовете на Съюза на българските спасители са доброволци, по своя воля избрали да участват по устава и да носят униформа с емблемата на организацията. Мотоциклетист пострада в Петрич. Инцидентът е станал на кръстовището, образувано от улиците Рокфелер и Капитан Никола Парапанов. Лек автомобил с 27-годишен водач от Петрич, навлизайки в кръстовището, не пропуска и блъска, движе се в него мотоциклет, управляван от 74-годишен мъж, също от град Петрич. В резултат на инцидента с фрактура на дясната подбедрица и наранявания по лявата рамена става е пострадал мотоциклетистът, който е настанен за лечение в Петричката болница. Пробата за наличие на алкохол в издишания въздух на водача на лекият автомобил е отрицателна. Кметовете на села в Петричко ще оказват съдействие на Българската агенция по безопасност на храните при регистрацията на свинете, отглеждани от стопаните в селата. Хората, които искат да отглеждат свине, трябва да регистрират обектите си според закона за ветеринарно-медицинската дейност. Това правило предвижда попълването на заявление и подаването му от всеки стопанин до местните структури на Агенцията по безопасност на храните, лично или чрез кметовете.
Кметовете на села трябва да издирят собствениците на свине, които да попълнят заявления за регистрация на животновъдният обект, както и да направят изследване за африканска чума. Целта е всички, които имат животни в задния двор, да излязат на светло и да се регистрират. По този начин контролът от страна на ветеринарните служби ще бъде по-категоричен и няма да се допуска разпространение на заразни заболявания. Фермерите нямат ангажимента лично да внасят заявленията в дирекциите по безопасност на храните, а ще правят това при кметовете в населени места. В дворовете си стопаните могат да отглеждат до 3 прасета за угояване, 10 дребни и 2 едри преживни животни. В този вид ферми следва да се осигури достъп до храна и вода, както и места за съхранение на фуража. Разписани са необходимите мерки за биосигурност. Миналата година, припомняме, малко над 240 собственици на свине от 16 петрички села получиха по 300 лева, за да унищожат животните. В община Петрич има само една промишлена ферма за свине, в по-голяма степен другите са семейни. До края на този месец се предвижда личните стопанства за отглеждане на свине да бъдат приведени към новите изисквания за биосигурност и да бъдат регистрирани в дирекциите по безопасност на храните. Община Сандански обяви обществена поръчка за извършване на строително-монтажни работи за прилагане на мерки за енергийна ефективност на кметските сгради в селата Катунци и Плоски. Средствата идват защитени по проект на оперативна програма «Развитие на селските райони 2014-2020 година». Подробностите в репортажа на Анита Георгиева. Администрацията в Сандански обяви обществена поръчка с предмет на дейност и извършване на строително-монтажни работи за прилагане на мерки за енергийна ефективност в кметствата на селата Катунци и Плоски. Обществената поръчка е разделена на две обособени позиции. Първата позиция е за цялостна реконструкция на сградата на кметство село Катунци с цел подобряване на енергийната ефективност и качеството на административните услуги. В ремонтните дейности, освен подобряване на енергийната ефективност на сградата, ще бъде извършен ремонт на покривната конструкция, както и дейности за оборудване на енергийно ефективно осветление и климатични системи. Стойността на тези ремонтни дейности възлизат в размер на 83 527 лева без ДДС. Втората обособена позиция е за цялостна реконструкция на сградата в кметство село Плоски, където ще бъдат извършени същите ремонтни дейности. Прогнозната стойност на администрацията на тази обществена сграда възлиза на стойност 67 093 лева без ДДС. Общата стойност за ремонта на двете сгради, прогнозно калкулирани от общинска администрация, възлизат на сумата от 150 620 лева без ДДС. Срокът за подаване на документи от фирмите кандидатки е до 6 юли 2020 година. Финансирането за осъществяването на ремонтните дейности е осигурено по програма за развитие на селските райони 2014-2020 година по процедура за енергийна ефективност, реконструкция, ремонт, оборудване или обзавеждане на общински сгради, в които се предоставят обществени услуги с цел подобряване на тяхната енергийна ефективност. Сега остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което да очакваме над страната през следващите 4 дни. В сряда съществена промяна на времето няма да настъпи. Облачността ще е променлива, по-често значителна и дъжд ще превалява над цялата страна. Атмосферното налягане ще е малко по-ниско от средното за месеца. По-ниски с градус ще бъдат и максималните нива на температурите в сряда. Тогава те ще бележат 20-25 градуса. В четвъртък времето ще се задържи неустойчиво. Преди обяд ще е облачно, а около и след обяд отново ще има предпоставки за валежи. На север от Стара планина, придружени с гръмотевици, ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Максимални температури между 21 и 26 градуса. В петък, в сутрешните часове, времето ще е предимно облачно и дъждовно. През деня, според предварителните прогнози, се очаква временно и частично стабилизиране, при което гръмотевиците и преваляванията постепенно ще стихват. Максимални температури между 22 и 27 градуса. В събота ще има променлива облачност, по-значителна в западните и централните райони. Там през деня на много места ще паднат краткотрайни валежи, придружени с гръмотевици. Повече слънчеви часове ще има по Черноморието и в района на Добруджа. Вятърът ще е слаб над Дунавската равнина до умерен от север-северо-исток. Максимални температури за деня между 23 и 28 градуса.
такава събитие видяхме по-важното от 16 юни. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с телевизия Запад. А с още новини от Петри Чисандански ще се видим отново утре.